Направо с ръце. С ръце ще можеш? Браво ти сега. Това направо заби дървото. Значи сега по-нагоре ще целиш. Не, направо. Така, добре ли? Добре. И бахти. Браво! Всичките ще ги... Вата снайпериста. Аз всичките ще ги разцеля. Аз мога да оцеля и в муцуната. Гледай, сега ще оцеля в муцуната. Добре. И това по-точно от пистолета. Бахти арвалета. Мамо, това ще ги разбивам направо. Чакай, зави това. Кое? Ще се развива. Не знаеш, че се развиват. Точно може да се смее. Така, препазите. Да, Сега в главата ще... Почти. Успях в главата, но още малко трябва да... Добър съм с това. Трябва да ги вземем ти Добър работа. съм с това. Да, браво. Абе, ти каквото ме научиш, бати учител я. Най-добрият учител, най-добрият треньор. Само, че пребахме това, Абе, ще го оправим, бе. И това, мале човек, това как съм го боднал в страна. Направо съм го... Това сега не мога да го извадим. Ще го извадим. Кой? Тут трябва да клатиш ако. Кой? И изчупили сме стрелата, човек. Чупи се, да. Чупи се. Демек тази стрела вече... Чакай, клати. Не става. Ще стане. Ще стане. И ба, човек, чупихме стрелата. Нищо. Пак става. Майко, сега ще направим хубаво клипче. Чакай да се отпра.